Здравейте! Започвам да показвам нередности в Правешка община. Със сигурност има хора, които няма да са доволни, но ще има и хора, които ще са доволни. Надявам се, че това ще го видят хората, които ни управляват, или поне които се опитват да ни управляват в тази община. Това е нормален път за сега. И след този завой може да видите какво се случва. Така, тротуар няма. Така, ето го човек. Тук си знал всичко диво и пътя е него. Ето, балите. Ако това е нормално, ето, пътя е чист. Човекът си е присвоил и пътя. Надявам се, че някой ще вземе отношение. Приятен ден желая на всички.